Госпожа Евгениева, може ли ни да разкажете коя е конкретната мярка по оперативна програма конкурентоспособност на българската икономика, по която кандидатствахте като бенефициент? Преди години мярката, по която кандидатствахме, беше създаване на регионални бизнес инкубатори в страната. Каква е сумата, която успяхте да спечелите? Сумата, която освоихме по проекта е 1 300 000. Това беше помощта, която получихме, но имахме и сериозно самоучастие в този проект, което се равнява на около 600 000 лева, 580 000 лева. Това беше нашето лично самоучастие в проекта. Сами щяхте ли да се справите, ако нямаше това финансиране? Тази сграда я имам от 5-6 години, може и повече. Тя беше в центъра на нашия град, стара, разрушена, в много окаян вид сграда. И така, компанията ни малко се затрудняваше сама да вземе това смело решение да направи. И когато се появи тази програма, се отвори тази схема, така с удовлетворение и желание участвахме и спечелихме проекта, за което аз лично се гордея. За тази красива сграда в центъра на нашия град. Сградата е прекрасна. Обаче какво конкретно успяхте да вложите като инвестиции от парите, които спечелихте в тази сграда? Парите, които спечелихме, бяха насочени основно по две пера. Едното, основното голямо перо, беше строително-монтажните работи. Трябва да покажа снимки или материал, за да се запознаете какво представляваше сградата преди години и каква е сега. Другото перо беше по закупуване на дълготрайни материални активи. Това ще ви разкаже някой друг специалист от нашата компания. IT централа беше закупена, мултимедия. Работни места? Успя ли да разкрие този проект? Чудесно е, че аз да споделя с вашите зрители, че отдавна се занимаваме и така работиме по европроекти и винаги сме били насочени да открием нови работни места, да бъдем в услуга на нашите граждани, да помагаме за развитието на Северозападния регион. 5 работни места сме открили по този проект. Ако трябва да ги изброя, това са юрист, който има задача да обслужва не само нашата компания и всички млади фирми, които са настанени в сградата. Това е замисъла на бизнес инкубатора. Да ги консултира на по-ниски цени от пазарните. Една от фирмите, която в началото още с разкриването на бизнес инкубатора беше настанена, успяхме да инкубираме, да помогнем да се развие и вече напусна. Това е замисъл на инкубатора, да ги отгледаме, да им помогнем в своето развитие, тези фирми да излезат смело на пазара. Срещнахте ли трудности по време на кандидатстване по програмата? По време на кандидатстване човек малко повече трябва да се потруди, малко повече трябва да почете, трябва да ползва от време на време и консултантски услуги. Той е доста амбициозен този проект. Много проект, амбициозен, много смело подходихме. Това успях да постигна заедно с моите синове, които са били зад мен плътно в този проект. Изцяло се грижиха за проекта и консултантската фирма, която ми помагаше. И успяхме. В строителството има много изисквания, с които ние не бяхме се сблъскали, тъй като нашата насоченост на нашите компании е изцяло в IT сектора. И тук имахме, може би, малко проблеми по отношение разрешително за строеж, узаконяване. Това са една тромава система. Администрацията трябва да помага на фирмите като нас. Трябва да бъде в услуга на... Да е по-активна тогава, да речем. Добре. Сега започва, казахме, новия програмен период. Ще кандидатствате ли отново за европейско финансиране? Да, ще кандидатстваме определено. Тази фирма, която спечели този проект, бизнес инкубатора, тя има център за професионално обучение. Имаме долу прекрасна зала, по проекта оборудвана с всяко работно място с преносими компютри. И така очакваме от министерството, на другото министерство, така да има много програми, да обучиме повече хора, да се случи по-голяма заетост на трудовия пазар за младите хора в нашия регион. Вие сте в един рисков регион, между другото. Тук е отчетена най-високата безработица. Да.
Северна България? Бориме се колкото можем да помагаме в това отношение. Един последен въпрос, и то по-конкретно е съвет към тези, които се колебаят да кандидатстват по европейски проекти. Към тези, които се колебаят, смело мога да кажа, бързо да следят проектите и да пишат и да кандидатстват. Кажете ни, господин Цветков, по-подробно какво представлява проект Бизнес инкубатор? Аз мога да говоря основно за техническата част и за идеята, която е залегнала в реализацията на подобен проект. По проекта от техническо естество са заложени да се закупат сървъри за хостинг, дейтабейс сървъри, също така агрегат, осигуряващ постоянна работа на наемателите, евентуално в бизнес инкубатори за работата. Сградата разполага и с модерен дейта център, който има модерна климатизация, която може също така да гарантира безпроблемната работа на сървърите в дейта център помещението. Имаме закупени 20 лаптопа преносими компютри, на които може да се използва в конферентната зала за обучение, която да се използва по предназначение. 3D проектор, който се използва за презентации, IP телефонна централа на разположение на абсолютно всички наематели и ползватели на сградата. Това са основно дълготрайните материални активи, които сме закупили. Като идеята на този бизнес инкубатор е да развива и да стимулира компании извън Монтана да отварят офиси тук, които са основно с IT насоченост. Тоест сградата е проектирана и реализирана, чудесно отговаря на IT потребностите на бранша. Имаме 2 независими захранвания, резервирано захранване през агрегат. Отделно от това разполагаме с поне 5 различни оптични трасета, което да гарантира информационната свързаност на абсолютно всички потребители. Тоест, вие сте намерили някаква функционалност на сградата, освен да я иновирате, защото тя не е реставрирана. Защото виждам, че тук има елементи от съвременния свят. Точно така. Това сме направили, като така лично моята идея, която е тук да намерят място, така наречената модерна дума аутсорсинг, да направим на компании извън Монтана, които да отворят офиси тук и да наемат млади хора с идеята да могат да ги задържат в този регион. Нещо друго, което искате да като цяло сградата е проектирана по начин тя да има ниски експлоатационни разходи, т.е. да е удобно за наемателите. По всякакъв начин направили сме всичко, което сме се досетили, разбира се, за да може те да се чувстват напълно комфортно тук. Тоест инвестирали сме в модерна климатизация, която така гарантира ниски сметки за ток, която работи и през зимата и през лятото. В страхотна изолация. Въобще като цяло сградата е нискоенергийно. Виждам, че е на стратегическо място в центъра на града. Да, така се е получило. А не е търсен ефект. Не е търсен ефекта. Хубаво място, да.